една от треньорките в руската делегация, която е и техния академичен ум. Надя, Надежда. Трябват ми няколко секунди да се припомня фамилията, но тя е част от тази група специалистки, които изнасят академиите на Международната федерация по гимнастика с цел пропагандирането на спорта по света и у нас, включително до Тринидад и Тобаго. Не се шегувам, това беше последния им курс преди 2 седмици. Оценките 26,800 за Меркулова, Кондакова 28,050, няма промяна там. За Алябиева чакаме, играе Лето. Искам да отбележа, че Делфин Леду е една гимнастичка, която се отличава с изключителна въртеливост, но сметка на това тя няма тази гъвкавост в корпуса, както наблюдаваме руските гимнастички, че всички са абсолютно нелимитирани с невероятна гъвкавост. Но в случая Делфин и нейната треньорка са намерили един много подходящ начин да компенсират с техническа стойност при изпълнение на много сложни пируети. И това до голяма степен е също проверка за умението на треньора. Адриана, връщаш ме назад много години.